е функцията, с която много лесно може да заглушите идващи съобщения, въобще MP3 плеера, абсолютно всичко. Просто обръщате телефона. Това е нещо, което доста Android устройства предлагат, разбира се, но Samsung много залагат на жестовете, на употребата на много различни жестове върху самия дисплей, така че максимално лесно и удобно да се работи с него.